Football, the Ballon d'Or has been the most desired award in the global game for 69 years now. The trophy Основана през 1956, най-желаната награда в света на футбола, когато говорим за индивидуалните призове. Това са двете златни топки, които ще бъдат връчени тук. Тяхната ръчна обработка наистина ги превръща в едно невероятно украшение, което тежи 12 кг чисто злато. Това е наистина приз, който символизира най-големи индивидуален успех в футбола. Това са само 4 бразилците печели златната топка. Ривалдо, Кака, Роналдиньо и Роналдо, който го прави 2 пъти. Ето го. Радост за окото. Винаги носи настроение. Изключителният Роналдиньо. Човек от друго измерение. Футболът винаги е бил моя живот. Един от най-великите футболисти на всички времена. Празничното настроение е винаги около него, когато той играе футбол и не само, когато се появява. Това са само 4 топка. Добър вечер на всички. Радвам се, че съм тук. Excelentes companheiros. Acho que isso é o que faz chegar a conquistar coisas importantes. Разбира се, че винаги е важно да постигаш успехи, но разбира се, златната топка е най-големият успех в моята кариера, постигнат до сега. Сега започваме да изброяваме играчите, които са постигнали от 10-то до 3-то място в класацията. Нуно Мендеш от Пари Сен-Жермен. Великолепно представяне за левия защитник. Джанлуиджи Донарума също от Пари Сен-Жермен, вратарят. Кол Палмър от Челси, носител на трофея в Лигата на конференциите. Килиан Мбапе от Реал Мадрид. Ашраф Хакими от Пари Сен-Жермен. Рафиня, Барселона. Мохамед Салах. 4-та позиция. Едва 4-та. Витиня на 3-то място. И сега то е ясно кои останаха двамата. Не чухме имената на Ямал и Дембеле. Тези 7 човека играха невероятно. Те бяха елита на футбола. Наистина. Това означава, че те остават двама играчи, които не споменахме. Претендерите за титлата през 2025 са един от двамата ще спечели златната топка. За първи път. Чувате и публиката в театър Шатле. Дембеле определено изигра сезона на живота си. Беше убийствен в зимните месеци между януари и март. Той не спираше да бележи всеки матч. И то във важни матчове бележеше важни голове, с които отборът му прогресираше. 35 гола, 16 асистенции във всички състезания за Дембеле. 21 гола, 26 асистенции за това момче. Ламин Ямал, той беше начело на Барселона, повеждайки тима, независимо от своята крехка възраст, и просто се превърна в новата суперзвезда на световния футбол. Моментът, който най-накрая чакаме. Един от тези двама играчи ще бъде увековечен в историята на футбола. Вие знаете, че тази награда притежават легендарни футболисти като Лионел Меси, Кристиано Роналдо, Зенин Зидан, Ван Бастен, Йохан Кройф. И ти, Руд, да, ти също. Тези двамата, Дембеле или Ямал, кой ще спечели? Роналдиньо ще обяви името на победителя. Дембеле. Осман Дембеле. Чухте Роналдиньо.
Осман Дембеле получава поздравления от хората около него. Донарума първи го прегърна. Той става шестият футболист от Франция, който печели златната топка след Раймон Копа, Мишел Платини, Жан-Пьер Папен, Зидан и Карим Бензема. Заради великолепното си представяне с екипа на Пари Сен-Жермен, той е удостоен с най-престижната награда в футбола, що се отнася до индивидуалните такива. Спечели Лига 1 преди да стане европейски клубен шампион. Достигна и до финала на световното клубно първенство. Радост за по-голямата част от публиката в театъра. Дембеле беше избран за играч на сезона в Шампионската лига, където отбеляза 8 гола и 6 асистенции, включително 2 асистенции при победата в финала срещу Интер с 5-0. Дали има привърженици на Пари Сен-Жермен? Благодаря на всички и добър вечер. Това е изключително. Нямам думи. Това бе една невероятна година с Пари Сен-Жермен. Нещата се случиха и аз успях да възобновя кариерата си по най-добрия начин. В момента се чувствам малко стресиран, честно казано. Притеснен съм. Да получа този трофей от Роналдиньо, легенда на футболната игра, това е невероятна гордост за мен. Невероятна гордост за мен. Преди всичко искам да благодаря на Пари Сен-Жермен, че през 2022 година клубът дойде и ме потърси. Благодаря на моите съотборници. Те всички са изключителни още от първия ден. Разбира се, на Насер, който повярва в мен, видя в мен бъдеще. Благодаря на всички хора, с които работим в Пари Сен-Жермен, на Луис Енрике, на треньора, на щаба, на хората от персонала. Той, Луис Енрике, се превърна в мой баща през тези години. И искам да благодаря отново на всички съотборници. Една изключителна година. 24-25 специална година, в която спечелихме почти всичко, което можеше да се печели. Имахме и трудни моменти, имахме и тежки моменти, но успявахме да се справим на крака и да стигнем до нашите цели. Това е индивидуална награда, но не трябва да забравяме, че това е колективно усилие, в крайна сметка. Думи на новия носител на златната топка Осман Дембеле. Между другото, при посрещането на червения килим Осман Дембеле бе с тъмни очила, като рок звезда пристигна. Също така бих искал да благодаря на всички клубове, в които играех, като Борусия Дортмунд, бивш клуб, в който бях създаден, в който тренирах, работих. Тогава треньорите ми показаха абсолютно всичко. Това беше клуба, в който започнах и просто след това сбъднах мечтите си в Барселона, футболен клуб Барселона, където имах възможността да играя с невероятни футболисти, с Лионел Меси, невероятни играчи, изключителни, от които научих страшно много и съм изключително щастлив да стигна до тук, до златната топка. Това е наистина нещо невероятно, да мога да изживея момента, в който да се нареда до легендарни имена, легендарни играчи, които са печелили. Искам да благодаря на отбора ми Пари Сен-Жермен, с когото вървяхме към титлите, спечелихме шампионата през миналата година, спечелихме Лига 1, спечелихме Купата и Шампионската лига, спечелихме много индивидуални награди. За мен това е изключително. Аз съм толкова щастлив тази вечер с златната топка.
Роналдиньо, разбира се, бивш футболист на Пари Сен-Жермен, също има символика и в това, Ники. Искам да благодаря на моите партньори, но също така и на хората в националния отбор на Франция. Искам да благодаря на хората, с които пораснах в различните гарнитури във Франция. Да благодаря на Дидие Дешам, на целия щаб на националния отбор. Имахме и трудни моменти, но винаги сме били заедно. Благодаря на вярата, показана от хората, които водят националния отбор на Франция. Надявам се, че ще спечелим световната купа, че станем световни шампиони заради него, защото той наистина го заслужава. Хората, с които съм израсъл, хората, които са били близо до мен, с които съм започнал да играя в футбол за първи път, още като дете. Всеки път, когато се връщам, отивам там, откъдето съм започнал и никога не забравям откъде съм тръгнал. Щастлив съм за всичките тези години и не забравям никого, не забравям нищо. И накрая, не на последно място, искам да благодаря на семейството си, на майка ми. Тя винаги се грижеше за мен, помагаше ми в трудните моменти. Също така, искам да благодаря на моя агент, който не спираше да вярва в мен. Той вярваше, че мога да спечеля златната топка. Ти беше човек, който ми помагаше и ме мотивираше. Изключително емоционален Осман Дембеле в този момент. Към най-добрия ми приятел. Израснахме заедно. Постигнахме това заедно. Той беше до мен навсякъде. И ще бъдем вечно заедно. Благодаря ви. Приятна вечер. Страхотна реч, просто от Рем през Дортмунд, през Барселона до Пари Сен-Жермен. Не пропусна абсолютно никой. Ти спомена майка си.